сейчас ты шли! Кучка! Джанбата. Снега. Но неща стихме на снега, така не върви. Ти доста добре караш. Неволята очи, мила. Ама къде отиваме? В телевизията. Аз съм журналист. До вечера ще гледаш предаването и ще разбереш какво е станало. Има ли копия на записа, бе, кучко? Къде е записчето, бе? Кучко! Кучко! Ара, преживе! Да. Иначе толкова късно ти звъня. Жумби, ти ли си, бе? Бело ли си да ми звъниш по това време ти? Да, знам, че е 3:30. Имам нещо много важно да ти казвам. Какво? Снимах как Чуков убива една кучка. Кой? Да, Чуков, депутата. Да. Трябва да се видим, за да ти дам записа. В 6 часа ще чакаме на бензиностанцията, добре. Хайде, трябва да затварям. Чао. Сим си дома с нощи онази и слушам музичка. А, и си любим земки. А, е пълно време чувам едно куче как ви е намрело. Излизам отзад и се прокрадам между храстите
И гледам Чуков, Чуков депутат. Как се смеят двамата от тях, бъдите, как налагат едно куче. Кучката на съсед. Бият го, бият го. Аз извадих телефон и всичко заснех. Заснех го. На телефона ли? Дай да го видя. Не, не, а, да, а, не, чакай, на карта го, на карта. Зимбюле, цена нямаш. Колеги, ние нямаме закон, който да наказва онези, които издевателстват над животните. Вярно, имаме някакви текстове, но те системно са подминавани и не се търси наказателна отговорност. Вече имаме доста такива случаи. Предлагам заседателната комисия да обсъди този казус в най-кратки срокове. А, здрасти. Здравей. Какво става? Видиш какво записи имам. Стой, трябва така нещо. Има проблем. Кажи ми какво да правя. Слушай сега, пускай го веднага в ефир. Но не боя, защото той е много опасен. Пази се, моля те. Чао. Ало, Ванеса, получих го, всичко е наред. Целувам те, ще се видим в студиото. Момчета, моля ви, бебето. Мисля, че загубих бебето. Госпожа лекарката, абе някаква катастрофа е станала и кръвчицата май стича. Беше бременна, да не е абортирала нещо. Ела, моето момиче. Иди оставате тук. Айде, моето момиче. Не знаю, не знаю, какво положението ли ни тук. Да. И сега ще направим на кюртажче. Отивам да си измия ръцете и идвам. Паре, звъни на шефа, бе. О, добре, бе, изрут. Шеф е джантата. Става една беля. Кучката се оказа, че е бременна. Спи бе, тапак! Не, не, не на тебе, не на тебе, извиняй. Нещо изтече, някаква кръвчица между краката и може да абортирава. Докарахме на лекар. Тука сме, пазиме, никъде няма мърдаме, добре. Слушам. Чао. Тука за това. Ще ми изгонат заради тебе. Изрут. Бей, бей!
Кво ти бе, брато? Кво стана? Момченца, има ли ви нещо? А не! Нищо ни нямаш, убията! Не си избягаш. Не можеш да ми избягаш. Шефче, кучката в задън на улица. Читачи ми в лапите. Ричи! Какво стана? Къде беше? Какво се случи? Не питай! Дълго е. Колко време е? Има 30 секунди до ефир. Не можеш да излезеш така. Слушайте ли само микрофон? Мога, моля ти, искам хората да видят цялата истина такава каквато е. Остави ме. Чакай само, момичета. Моля ви, момичета, моля ви, моля ви, добре съм, искам да бъда така, моля ви, искам да бъда така, 10 секунди има, моля ви. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Разкрития. Тази вечер искам да ви разкажа една история, в която самата аз бях въвлечена. Разкрихме потресаващо събитие, което добросъвестен гражданин от град Перник е заснел с мобилния си телефон. Кадрите, които гледате, са от двора на вилата на скандалния депутат Страхил Чуков. Както виждате, той и неговите охранители жестоко пребиват съседското куче, което им попречило слоянето си на пиянската оргия. Момчето от Перник, заснело всичко това, се качва на колелото си и през нощта стига до София, за да ми предаде записът лично. След като охранителите на Чуков попаднаха по следите на записа, бях измъчвана и бита часове наред в един от неговите складове. Кучко! Има ли други записи? Копие друго има ли от записа? Казвай! Отговаряй, бе! Ей, тебе те питам, отговаряй! Господин Чуков, обещавам ви, че ще ви разоблича публично. Момчета, изтръгнете всичко от нея! Как се чувстваш сега? Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Разкрития. Тази вечер, вместо с Ванеса Вълчева, ще бъдете с мен, Вяра Христова. Ванеса е пред Народното събрание. Ванеса, чуваме ли се? Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуко зад решетките! Чуваме ли се, Ванеса? Да, вече имаме връзка с колегите. Здравейте, колеги! Намираме се пред Народното събрание. Събрали сме с една нелека задача днес. Искаме да направим един протест срещу един злодей, един човек, който се позволява насилие срещу животните, а и не само, и срещу хората. Освен че искаме да видим този злодей зад решетките, искаме и оставката на цялата му парламентарна група. Граждани, смели сте! Оставка! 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 Как ще коментирате процеса? Обичате, имам само един въпрос. Господин екс-депутат, как се чувствате сега?
Кучка! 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 Как се чувстваш сега? Вкарахме оная гад за затвора. Ама не заради насилие на куче, а заради мене. Такава ни е държавата. Какво беше този шум? Чу ли Ричи? Стой тук. Момчета, знаете си работата. Кучката трябва да изпее всичко. Мама ти мръсна, дай бухалката на джанта. Какво беше този шум? Чу ли Ричи? Стой тук. Мама ти мръсна, помяр. Преди да се ме набили. Не, бе. И аз си я го заснех това целото. Целото го имам. Как си гумнах малкото пръще. Игрото! Лючиничка. Що е тук? Служи на пардона. Да и правам кръвчицата да не е вкусно. Аз... Да. Ама вие не умрел! Оставка! Оставка! Абе ти тъп ли си тази да изтървеш, бе? Много си прост, бе. Ти си тъп! Кой е тъп? Аз съм тъп! Майнето ти, нещастник, за нищо не ставаш. Аз си съм тъп, бе! Капаняк! Звъниш на шеф и му обясняваш ти като глупост. Yes! Ти ти да и правиш сега. Кога? Сега. Също си представя. Какво сега ти правя, бе? Добре, бе?